Wild. Нека ще ви покажа мой геймплей. Това ще са епизоди, тъй като на един джемп малко има различни доста малко видео, който ми забравих предварително. Просто е много дълъг и ще ви направя на епизод. Така. Кой е някакъв джамп? Ко? И бабе! Окей. Това е също нещо като джамп. Нали има джампчета, няма да няма. Но следва един опасен джамп, който не е опасен, мила съм го. Ай, това е джампъл. За някой е опасен, за някой е лесен, като за мен е лесен. Това е трудното. Аз просто това ми е любимото нещо джампъл. И затова съм много добър в джампълните. Ама пича. Аз мапа съм го играл до някъде и паднах. Трябва да влезем тук. И затова няма храна, то ми имаш храна. Зад ябълка и знako. Те не са нужни, това е лесно. Ето тук. Да. Ще спим нещо какво трудно има. Трябва да падим, да. Ще падим в една вода и така. Опа. Сладко. Има добра красота. Сладко. Трябва да джамбаме с нещо друго, как да е космос. Това нататък. Ето тук. Сладко най-пак нещо джамп, защото това скатаваме. Да, ето го джампа. Тук има типане. Ето това го минах предварително, тъй като е малко оплескане и направо си тип вратата. Аз пробвах всичкото, но нещо не успях за това, което извинете. Така. Тук е много нагоре. Сега ще пусна малко фая. Така. Окей. Чакват на калами. Така. Окей, оп. На ръба. Тук мисля, че ще ми трябва чекпоинт. Паднах един-два пъти. Не за това. Ето го Dead Space джампа, за който говорих. Сега ще ви покажа, тук има мини торч. Така всеки такова, видите. Така. Бяхме и тук бяхме. Тук бяхме.
Между другото, не е написал най-добра на нормално, тъй като то пише едно от правата да го е написал. И затова, така че... това е еднакво. Малко е странно така. Да. Но и това пък е още по-странно. Вижте тук на тия... Не знам... Глупости. Знам, че това беше чекпоинт, но няма да сумам. Еми, ще ползвам. Така, трап. Ай! Съжалявам, че фанах, не знаеш как ще чакам. Така. Този лайнът е много каден. Даже аз не съм го минала. Но аз съм го само до някъде. Просто не се играеш. Аз много мразя лабиринтите. За това. Според мен лабиринта е едно от темата, че къде искам сега. Някой ще е трудно. А пък може и да не е много трудно за някой друг. Това е някой късно да само друг, така. Ага, малко тъпи. Това е да съм ясностно. Значи това мисля да е за този епизод. Останете, гледате втори епизод и да видите какво ще следва след тази нападение.